Внимание, внимание! Деца, започва парадът на плодовете, зеленчуците и семената. На плодовете, които ни дава нашата планета. Сма да пия специална ракия Джулева. След няколко чаши гравитацията става нулева. И какво като си бачкал инкасо? Викам ясо всеки път, когато скивам някой срасо. Религиозните ме гледат с презрение. Добре ми е, като съм се отпуснал в безвремие. От моралните решетки обградени, но дълбоко в себе си всички сме извратени. Патриотизмът ме напуска всеки път, когато видя полска, муцка или руска. Хигс бозонът е Божията частица. Чудесно явчо, сядай си, прекрасен си шестица. Слушайте дечица и моля взимайте пример. Някой си го бръснат, но той го минава с тример. Грозните хора също трябва да правят секс. Пия чаша бекс на екс, но по рефлекс. Отдавна вече нямам за какво да пиша, ала ще го правя докато тялото ми спре да диша. Викат, че съм underground, да не съм сляпо куче. Хип-хоп генерал, в рап играта пълно дуче. Котрето ми на крака е като бебешко и умруче. Ще го дам на някой фристайл рапър да ми го смуче. Лъхам на съблазън след всеки следващ оргазъм. Лятото дойде, а нямам грам ентусиазъм. Щастието ми се изпълзна, ще спра да правя песни, защото вече ми омръзна. Майка ти шантава е в паника, откакто разбра, че ще следваш квантова механика. Чувствам всяка стая в къщи като хотелска, и аз съм от улицата като Мая Новоселска. Чепа ми не подлежи на нивелиране, пътят към успеха го използвам за дефилиране. Купуваш си сирене от салон за епилиране. Спокойно знам, че това ще е трудно за дешифриране. Бях красиво патя, после станах грозен лебед. Вече си лягам рано и сутрин се будя в 9. Правя музика за възрастни, слушана от невръстни. Не разбирам как някои думи могат да бъдат мръсни. Бедния аз, човека с медния глас, с наркотиците съм пас, чак до последния час. Половинка бяло и една бутилка уиски. Качва се в колата и караш като стабиски. Женени киборги ми предлагат диви орги. Искат да ги мушкам с копието като Свети Георги. С мен цяла вечност, нека бъде миг. Аз съм рап академик с перо автоматик. Късам те като троскот, просто такива като мен да пази Господ. Работи! Да работя ли? Защо? За да бъда сит ли? Да бъда сит. Винаги съм презирал хората, които много се грижат за прехраната си.